ще се пие, ай, ще се пие. Мастика, ракия и салата. Ай, ще се пие, ай, ще се пие, бейба. Събота домашно парти. Искаш пак да пиеш ти с мен. По-добре наливай и надигай, за да успееш да си като мен. Нося ракия и салата. Не много бях много пиян. Ай, ще се пие, ай, ще се пие. Мастик. Търноволата. Аз нямам готови стъпи, нямам социален живот. Събудих се с Геши и Иван по налаго. Мастика, ракия и салата. Даже гома таска от салона. Аз нямам какво за очевидно не. Според мен съм много готин. С малкото животно се забавляваме, разпиваме се и разцепваме се. Ай, ще се пие, ай, ще се пие. Бира. Съм на Блек Рама, на Савой, с зелев сок и лир. Вижте ме просто ми глава. Ами, значи първият литър има огромно значение като е качеството. След първия литър... Леко трудно да обясним. Обичаме да връщаме, като пиеме. Това, което е подготвило момчето, ето ниво. Три ли беше отбор, да? Тук е пето, има всичко за масата, взето е кия. Еми, веднъж отбрахме едно момче, Мартин Дичев от 11 клас, ма не успяхме да вземем огромен откуп за него и си го върнахме по живо. Това е про пезечинки, бе. И се отказахме от тази работа, откахме с това прасете. Това никой не го иска, бе. Ще ви дера за него. Техните не. Мастика, салата и вината с тук, има порции, доста нарязано от храк. А те, допиваме и отиваме. Чести каза. Харци, паркичук, айде, бейбе, айде тук. Събота домашно парти. Едно малко. Искаш пак да пиеш ти с мен. Мълчиме ли са? Ей, то не се забода. Пусилно. Ще ти кули, бате, виж. По-добре наливай и надигай, Допиваме бате и тръгваме. за да успееш да си като мен. Геров, криеме и хата да го Гергов, кажи моля. Само масе. Само масе. Нося ракия и салата. Аз не само, че го пия, аз го произвеждам. Значи трябва да направя. 20 лева литъра. За 20 лева литъра. Истински цените, нали, който се интересува. Ай, ще се пие, ай, ще се пие. Извинявай, може ли да ползвам камерата за почти лични цели? Ще прави порно домашно. Детев! Чай да те зумирам. Това е много важно. Всички обращения към главен координатор. Обращения към Тих, започвай. Детев! Ако ме чуваш и ме виждаш където и да си ти, моля ти се, пасни някакви пари за тази ракия, защото не ми се ми е чини, брат. Наистина не ми се ми е чини, брат. Ай, ще се пие, ай, ще се пие.